И здравейте, приятели, днес съм аз и вижте какво ще играем. А именно ще играем Фреди. И нека да започваме. Ако такъв тип видеа ви харесват, моля абонирайте се за канала, ударете лайка и нека да започваме. Да, хора, сега за първи път ще игра на тази игра. Дал съм пари за нея. Добре. О, как трябва да видим? Хората, не знам сега. Не знам то сега какво говори, обаче в момента много ме е страх. За първи път игра, само съм гледал видеа как играят други хора. И знам, че ако някой от тези животни тук го няма, трябва да е някъде до тези... някъде тук, в тези камери, и ако е някъде в коридора, ще бъде много близо до мен. И сега губя много батерия за таблет, затова няма да го използвам толкова често. И да, сега просто очаквам. Those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children and we show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roam. Something about their servos locking up and they get turned off. Имам 82% батерия. Е, само 1 часа. Да, хора. То първата нощ не би трябвало да не може да минем, би трябвало всичко да е лесно. Но не знам. They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy's... Да, хората там от телефона си говори някакви неща, аз тук си играя. Добре. Аз мисля, че тук трябва да издържим до 6 часа. Не съм сигурен. И да, хора, ако това видео събере поне 100 лайка, аз ще се завърна в Brawl Stars. Вие сигурно не знаете аккаунта, аз съм много силен, обаче ще има огромни... не знам как да го кажа. Ще има опенинг на стар дропове, така че праскайте по един лайк, това видео събере над 1000 лайка, над 100 лайка и аз ще се завърна в Brawl Stars. Ама никой. А то тук до колко часа трябва да издържа? Май до 6, не знам точно. Да, хора, ако вие видите нещо на тези камери, които аз не мога да видя, моля ви, запишете ми в коментарите, може нещо да съм изпуснал. Вече е 2 часа. Вижте как ми пада батерията. Вече е 3 часа, между другото. Казвам точно 3 часа.
О, хора, виждате ли това? Добре, хората, трябва да го следим. Къде е коридора? Ето, това е кухня. Мали хора, в момента просто много ме е страх. В момента не, зайка. Мали. Хора, в момента много ме е страх. Това е само един час, трябва още да издържим. Къде е този? Ще е тук. Не. Чик също. Тихо. Ще ли тук? Какво? 6 часа. Мале. Скъпостта. Хората затворихме, защото
Да, хора, аз до тук ще приключвам това видео. Очаквайте друг епизод, в който ще минем и втората нощ. И да, ако това видео ви е харесало, абонирайте се за канала с камбанката, пращайте един лайк. А от мен